казан. Прилича на дървото на вълшебния прашец у дома. Ахой, смръдливи трюмни плъхове! Пригответе се за акостиране! Капитанът каза, приберете платната и по-живо! Обърнете кораба, господин Янг! Слушам! Обръщам кораба! Пусни копата! Пусни копата! Върли въжетата! Върли въжетата! Капитанът каза, товарете провизии, отплаваме призори. Да, капитане, товари провизии. Внимавай как размахваш това нещо.